Здравейте отново! Още една група ваши въпроси бихме могли да разгледаме в днешния ден. Първите от тях отново са свързани с Гран При на Монако и касаят ситуациите, в които беше въвлечен Серхио Перес. Дали Кими Райконен не наруши правилата, пита Йордан Златков. Кой има вина в случая с сблъсъка между двата автомобила? Какво бе поведението на Серхио Перес при изпреварванията на Фернандо Алонсо и на Дженсън Бътън? Мисля, че като цяло карането на Серхио Перес бе типичното каране на един млад и крайно амбициран пилот, вероятно с една идея над възможната граница на агресивност. Но при положение, че, както самия Алонсо каза след състезанието в Монте Карло, то не се бори за спечелване на световната титла, за спечелване на някакви много специални точки, той би могъл да си позволи да рискува малко повече от своите съперници. Алонсо, според мен, видимо се предпази от какъвто и да е контакт с мексикански пилот Дженсън Бътън, след това Адриан Сотило в немалка степен също се възползваха от тази прекалена предпазливост за мен в това конкретно състезание за Фернандо Алонсо. Не бих могъл в някаква степен да осъдя крайно карането на Перес като твърде агресивно, но при всички случаи, според мен, наистина е над ръба на допустимия лимит. Подобен въпрос има и за Румен Грожан. Йордан Златков ме пита дали има друг пилот, който да е предизвиквал толкова много инциденти в историята на Формула 1 за толкова кратко време. И общо взето, ако се върна назад в годините, смятам, че има дори не един и не двама подобни пилоти, които след това са ставали световни шампиони. За пример ще дам пак до някъде темата е свързана и с карането на Серхио Перес. Ако се върнем към началото на 70-те години и карането на Джоди Шектер, аз спомням, че във Формула 1 имаше тогава полемика дали на този южноафриканец тя изобщо да му се забрани да стъпва във Формула 1, защото той предизвикваше серия от инциденти, един от които на Силверстоун през 73-та година въвлече изключително много автомобили. В крайна сметка всичко се размина без инциденти. По-късно през годините Джоди се разви до такава степен, че стана световен шампион през 79-та година. По принцип, по-младите пилоти, които не разполагат с най-добри автомобил, изявяват себе си често с подобно каране. Пак казвам, въпрос на гледна точка е всеки да оцени за себе си дали това е добре или не толкова добре за Формула 1. Имало го и ще го има и в бъдеще. Следващия въпрос, пак на Йордан Златков, отново е свързан с екипа на Лотос и ме пита защо при толкова силното представяне на този отбор те не са в състояние да си намерят спонсори. А това пък вече е една друга тема, която, честно да ви кажа, вълнува в много по-голяма степен страшно много хора в падока на Формула 1. Далеч повече от карането на Перес, което се приема за нещо нормално за един млад и амбициозен пилот. Защото Формула 1 наистина се намира в много труден период. По време на състезанието в Монако си говорих с италиански колеги, в Италия формулата също се излъчва основно вече само по платен телевизионен канал, където гледаемостта от 6-7 милиона в миналото е спаднала под 1 милион. Естествено е, че спонсори, които биха искали да бъдат участници във Формула 1, се интересуват от тези цифри. Загубата на зрителската аудитория в Китай, където Бърни поиска изключително много пари за излъчването на шампионата тази година, е огромна, защото нито една телевизия не се съгласи да плати исканата сума.
и само за един състезателен уикенд общата аудитория на зрители, които гледат Форма 1 света, само за един Китай, намаля с 26 милиона. Така че на този фон е много трудно отбор да намери спонсори, световни спонсори, които да искат да бъдат представени пред огромната аудитория, която гледа Формула 1. Интересното е това обаче, че Ерик Болие, когато го попитах още зимата на тестовете, какво мисли за преминаването на формулата по платена телевизия във Франция, където от тази година Канал Плюс излъчва формулата и дали това няма да попречи на намирането на евентуални спонсори, той директно ми каза, че това не би трябвало да е някакъв проблем, защото общата гледаемост все така продължава да бъде порядъка на 500 милиона души по света, тъй че едва ли това би могло да повлияе, кой знае колко според мен е. По принцип това е грешен подход, който обаче се защитава в момента от отборите в формулата, защото те получават много по-големи пари от бърни за своето участие и вече нямат същата тежест в преговорите с него и изисквания към него, той да продава телевизионните права на национални телевизии, на телевизии с така свободно излъчване във всяка една от държавите. Става един затворен кръг, да, те взимат много повече пари, около 50 милиона, примерно, за участието си във формулата, но нямат спонсори. Много интересна е темата и според мен и тя ще търпи развитие, защото усещането ми за напрежението вътре в самия спорт, между хората, между журналистите е огромно, тъй като те виждат, че нещата за момента са окей, но не се развиват в добра посока. В падока се говори, че реално само 4 отбора имат абсолютно гарантирани приходи през следващите години. Всички други са на ръба на своето оцеляване, включително екипа на Лотос. Тъй че в тази много голяма тема с парите, с политиката във формулата, то просто както и да навлизаме от различни гледни точки, стигаме до общо взето извода, че нещата трябва по някакъв начин да почнат да се променят в нова посока, защото и този модел на финансиране може би вече е изчерпан. Следващият въпрос е свързан отново с маневрите на Перес на срещу бъта на Алонсо и Райконен и идва една друга група от въпроси, която ми се ще да попаднат сега в центъра на нашето внимание. Михаил Станишев от Благоевград и Георги Маринов от Бургас коментират по един и същи начин, почти с една и съща гледна точка, темата за евентуалното завръщане на дозареждането с гориво във Формула 1, този тип стратегии, които са били толкова интересни в миналото, връзката с парите пак в спорта на тази тема. И тя е много интересна, но това, което трябва да кажем по нея със сигурност е, че зареждане на автомобилите по време на състезанията в близко бъдеще не се очертава да има. Напротив, политиката през следващата година ще бъде автомобилите да стартират с определено количество гориво, което не само, че не трябва да бъде изразходвано твърде бързо, но всъщност ще бъде контролирано по време на самата работа на болидите на час, т.е. ще има една нова мерна единица за консумация на гориво на час. И политиката на ФИА в момента и на развитието на Формула 1 е насочена към създаване на икономични автомобили, на икономични двигатели, които в някаква степен да са по-близки до реалните коли, които се движат по пътищата. Това, което вероятно сме загубили е тази динамика на състезанията, тези спринтови завъртания на пистата с огромна консумация на гориво, с огромно износване на гумите и личното ми мнение е, че скоро подобни състезания няма да наблюдаваме. Може би след 2-3-5 години отново ще се тръгне в тази посока, но за сега
ще имаме по-скоро стратегически надпреварвания и от гледна точка на консумацията на гориво през следващата година още. Това беше за днес. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново следващата седмица.